ми стане, как же? Ти си ми... Куйте ми больше му се вкратим, ще поправиш се! Ето, пичи! Дай я ти не дам ани конуру! Там су ми отдел, че там мачи не те не хце! Там дръж лупи! Уйди, той да иди на улич, на пошло, миш на Вибор! Не, те беш да мне свадя, коли Вибору, че ти си ми хлебаш куди на телефону! Че си ми хлеб куди е бълбе, че там е, как он, он так, он не разуми телефон, клюка. А ще да му даш телефон до рука, увидиш.